Доктор Енчо Енев съм и повече от 35 години разработвам един модел, който предизвика огромен фурор сред хората, които проявиха интерес към иновации и начин за обяснение на неоткрити явления, още изследвани от древността. Всеизвестно е, че все още липсва мост между източната и западна медицина и фракталната теория, която е разказана на този постер, предизвика интерес с това, че тя за първи път отговори на няколко въпроса. Какво е общото между изтока и запада? Какви са механизмите на живота? Какви са начините, по които бихме могли да диагностицираме съответните заболявания? Какви са начините, по които едно състояние може да бъде променено и как бихме могли да влияем? С изключително прости средства се оказва, че природата може да жонглира с всички свойства и всички структури, които са в нея. Когато говорим за фрактална теория, хората в началото не разбират за какво идва реч, но когато стане ясно, че това са самоповторяеми структури във всичките големи и малки мащаби, по начин, по който те напълно идентично повтарят едно и също нещо, тогава ставаме изумени и пленени от това, че природата е изключително рационална. Тя не хаби сили и средства да търси форми за малкото и голямото, а използвайки една и съща методика, прави самоповторение в различните мащаби. Фракталната теория представлява начин, по който може да обясним разклоненията на артерии и вени, разклоненията в белодробната структура на бронхите от големите бронхи до малките бронхиоли като разклонение. Тя освен това ни разказва и начина, по който протичат съответните заболявания. Най-важни са двата извода, че всичките състояния могат да бъдат подложени на два типа въздействия. Повтаряне на тези въздействия, които са нарушили определена структура, или резистентност на организма да запази основната единица, която е матрицата на човешкото тяло. Това са и подходите, с които ние успяваме една деформирана фрактална структура да я възстановим, като от една страна ограничиме въздействието на това, което е било болестотворно, и от друга страна, като мобилизираме всички сили на организма да самовъзстанови основната структура, която е била оригинална.